Здравейте, уважаеми зрители! Включваме се пряко от зимния дуец на спорта в София. Последен матч от група на 25-тото издание на континенталната купа. Тато Вялко от Естония срещу Скалта Халак Акорейри или викингите от Исландия. Виждате резултатите от турнира до сега. Тато Вялко загуби в първият матч на турнира с 2-7. От хърватският Сисак. Сисак записа 3 победи. Във втория ден хърватският шампион победи викингите с 6-2, а в първият матч днес спечели и също българският шампион НСА с 9-6. Така именно Сисак е отбора, който печели турнира и продължава в следващият етап на надпреварата. 25-то юбилейно издание на континенталната купа. Викингара Корейри в първият си матч спечели след наказателни удари 6-5 срещу НСА. Тарто Вялк вчера разгроми българския шампион с 12-3. Класирането, което яхме преди малко, показва, че този матч, с който ще завърши програмата от турнира, ще определи вторият в класирането. Дали това ще бъде Тарто Вялк или Акорейри. Викингар, предстои да разберем, като победителят в матча, в крайна сметка, ще вземе второто място, независимо дали става дума за победа в редовно време, в овертайм или след наказателни удари. Българският шампион днес сега завършва на последното четвърто място с една точка от равенството в редовното време срещу викингите. В първите два матча голът е разлика на светкавицата, така е, това означава Вялк на естонски. Е 14-10. Голата разлика на викингите е 8-11. Олека Позанов, треньора на Тарто Вялк, в този отбор прави впечатление сериозното присъствие на латвийски хокеисти, които вдигат класата на естонския шампион. Капитан на отбора е украинецът Олекси Войцехивски. Стефан Пожар от Сърбия съдя на този двой, докато на лайнсмени са Христо Дунчев и Василий Василев. На вратата на исландският шампион е Якоб Йоханесон. А за Тарто Вялк пази Андрей Бонч Бревич, единственият русак в отбора на Тарто Вялк. И много повече бяха миналия сезон, но поради обясними причини с този ситуацията не е такава. Затова и всъщност треньора има на разположение само три петици. Като вчера в матча срещу НСА не взе участие Алексейс Попус, който беше наказан с един матч заради грубите си действия в първият двубой на светкавицата срещу хърватският Сисак. Сисак е първият тим извън Загреб, който печели титлата в Хърватия и съответно прави великолепен дебют в континенталната купа с 3 победи. Удар към вратата, спасяване на Йоханесон. Сами Лехтинен, това ще е тренера на Скалта Фелак Акорейри, викингар. Скалта Фелак на исландски означава Кънки Куп. Акорейри е града, от където идва този исландски шампион. С близо 19 000 жители е град Акорейри. Още едно спасяване на Йоханесон, който е на 22 години. Участник на световни първенства за Исландия, но не записа нито една минута на първенството до 18 години в
2004 сезона, докато имаше два мача на последното световно първенство за мъже, на което Исландия беше домакин и спечели групата. Тогава имаше и мач с България, който завърши 10-2. Две победи като вратар на исландският национален отбор записа Йоханесон, като допусна общо 3 гола в тези два мача, отразявайки 93,6% от ударите към своята врата. До сега в турнира Йоханесон имаше един матч и това беше надолу вчера срещу Сисък. В него той допусна 6 гола от 41 удара към неговата врата. Т.е. ефективността му като процент спасени удари 86,4. Разделена врата днес е Робърт Стенгримсон, който пази срещу НСА. Той допусна 5 гола тогава от 21 удара към него. Трима играчи на викингите са с по 2 гола до сега в турнира. Номер 8 Биркир Енгсон. Номер 10 Йохан Лейфсон, който има и 2 асистенции, така че 4 точки има по системата гол плюс пас. С толкова е и Андри Микелсон, който е с номер 19. Андрей Бонч Броевич, който пази на вратата на светкавицата. Беше заменен в мача срещу НСА 12 минути и 3 секунди преди края от Витали Белов, който допусна един гол, 4 удара към него, така че сега отново Бонча Броевич на вратата в първите два мача, в които той участва, допусна 9 гол от 46 удара към вратата си, така че има малко над 80% ефективно, доста нисък показател за елитен вратар. Основното внимание към нападателите на естонският отбор. Първата петица е тази, която предизвиква доста интерес. Тя беше и най-резултатна в мача срещу НСА. Става дума за защитците на Толи Яковлев, номер 17. Удар към вратата, който обаче не създаде проблеми за Йоханесон. Алексей Попов, след като изтърпя наказание от един мач, се връща в първата петица. Той беше заменен в мач срещу НСА от Янис Бракс. Но сега обратно в комбинация с Яковлев. А в нападение Никита Зампан с номер 11, Василий Титаренко с номер 77 и капитана Алексей Войцехивски с номер 87. Войцехивски има 5 точки по системата гол плюс пас, 2 гол и 3 асистенции. Сега паса на Туровски стигна до целта, но за малко шайбата да бъде открадната зад вратата. Туровски е във втората петица на Тарто Вялка, заедно с Отараса Хокия, който кара първия гол срещу НСА. Дмитрий Кузнецов, в защита са Яникс Бракс и Андрейса Костюкс. Петима латвийци има в състава на Тарто Вялк. Двама са първата петица, двама във втората и един в третата. Това е Раоса Вятърс, който вкара 2 гола срещу българския шампион. С 4 точки при 2 гола и 2 асистенции. Втори топ реализатор на отбора Хари Кол и Василий Титаренко. Те делят второто място. 4 точки, но 4 асистенции има защитника Яник Бракс. 2 гола и асистенция за Ралф Вятърс. Трима на трима. Не успяха да изиграят по най-добрият начин тази ситуация. Именно Вятър с номер 27 получава сега, стреля към вратата.
Янис Бакс отправи удар. Бакс искаше шайбата, тя беше пратена обаче във ъгъла и сега удар неточен. Натиск на естонския отбор. Изчистена шайба от Хейдър Йохансон. Бяло-червени сини екипи за исландският шампион. 23 пъти шампион на своята страна. Рекордьор по този показател. Тарто Бялк е шампион в последните 4 сезона в Майстри Лига, шампионата на Естония. Общо 13 пъти с титлата в Естония. Айсинг. Естонски и исландски отбори участват редовно в континенталната купа. Тарто Бялк има доста опита поне в последните години, но дебютът в континенталната купа беше още в второто издание, сезон 98-99. Второто участие сезон 2009-2010. Третото в 15-я сезон на континенталната купа, 2011-2012. И последните два сезона отново Тарто Бялк участва в този втори по сила клубен турнир на Стария континент. А докато Викингите нямат пропуск в последните 4 сезона на континенталната купа. Разбира се, 2020-2021 нямаше континентална купа заради пандемията. Пас назад стреля тук защитника с номер 2 Бракс. Есен Рейкявик участва в континенталната купа сезон 2017-2018. Дори беше съперник на българския шампион Ирбис на турнира в Белград. На тогава Ирбис победи Есен Рейкявик с 4-2. На следващата година Ирбис за втори път домакинства на континентална купа в зимния дворец. Викингите спечелиха в първият матч от програмата срещу Ирви с 5-4 след наказателни удари. Но Ирви взе реванш следващия сезон, когато турнирът беше в Истанбул и победи с 3-0. Микелсон отправи удар, който обаче намери тяло на играч пред врата, така че не се стигна до намеса на Бонч Буревич. Парасон беше много активен от мача срещу Днесия. Не се разбраха по най-добрият начин. Имаше тук добри шансове за опасна атака. Пропусната обаче от естонския отбор. Костюкс задържа шайбата. Беше ударен на мантинелата от Роберта Хафберг. И това ще бъде първото наказание в матча. Десета минута, на 10 минути и 27 секунди остава до края на първата третина. Чисто предимство за Светкавицата.
Голът е спечелен от естонския шампион. За малко да пострада от приятелски огън капитана Алексей Воцехивски. Титаренков влезе в зоната. Залатя се изчака подкрепа от своите съотборници. Зантманс. Паскан гарда сега отново. Титаренко Яковлев търси позиция пред вратата. Поредният е блокиран удар. Опит за изчистане на шайбата от зоната. Тя обаче остава в нея. И сега вече успешно тя беше пратена далече от зоната на исландският отбор. Още 58 секунди числено предимство за Тарто Вялк. Титаренко има много силен удар. Така отбеляза гол при числено предимство и във вратата на Юрий Грошев. Бъкс. Следа, но нямаше проблеми Йоханесон да отрази. До края на наказанието на Халберг остават 27 секунди. Чупен стик на леда, точно в кръга за Була. Изстрел, който напати шайбата през куп играчи и това затрудни Йоханесон. Янис Бакс. Го паса към Бракса, който изтрява след това шайбата, да имаше отклоняване пред вратата. Още една атака, добър пас от Туровски, който беше по въздуха и след това имаше опит за отклоняване към вратата. Явно Туровски е отклонил шайбата, която беше изстреляна от Яникс Бакс. На асистенция има и Василий Титаренко. Гола е 11 минута и 26 секунда. Само 7 секунди преди да изтече наказанието срещу Халберка за блъскане в мантинелата. Очакванията са, че Тарто Вялк би трябвало да спечели този двобой. Имаше много въпросителни около отбора, заради това, че да отсъстват от играчите, които бяха основни фигури миналия сезон. Споменах ви за отсъствието на руски хокеисти. Сега Халберг имаше претенции, че срещу него е играл непозволено. Така не, че той беше наказан преди това. Сега шанс, много бърз пробив на Свейнсон, отправи удар, който обаче беше отразен от Бонч Броевич. Шест минути и 42 секунди до края на първата третина.
На 4 етапа се провежда континенталната купа. 20 отбора от 20 страни участват в този юбилейен сезон. Като този уикенд се провежда и група В от първият етап. Там победител е Гусадам Истанбул. Три победи с обща гол разлика 19-5. Без спечелена точка на последно място Барселона. Гол разлика 7-22. Малко по-късно днес е матча за второто място между Лиеж Булдогс от Белгия и Хокей Пункс от Вилнюс. Във втория етап, който ще бъде от 14 до 16 октомври в Анжер на Франция, местният отбор Анжер Дюкс ще посрещне Ференцвароши от Унгария, Меркурея Чук от Румъния и Сисак, победителят от група в зимния дуец, докато в Асиаго, Италия, местният отбор посреща Весените от Словения, Войводина, Нови Сад, Сърбия и Русадам, Истанбул. Това е вторият етап, също на две групи. Победителите от тях след това вече се класират за трети кръг, който ще бъде от 18 до 20 ноември с определени домакини Кардиф Девилс, където ще играят също и Сарярка Караганда, Казахстан и Земгале Яглава от Латвия и победителят от групата в Анжер. И другият турнир е в Нитра, Словакия. Местният отбор посреща Униал Свиенцин, Полша, Кременчук, Украина и победителят от групата в Асиаго. Съответно, първите два отбора от тези групи, които, както ви казах, ще се проведат в Кардиф и Нитра, ще участват в финалната четворка. Домакин на нея ще бъде определен вече след като станат ясни четвърте отбора, а датите са 13 и 15 януари. Тогава ще приключи 25-то издание на континенталната купа. Най-силният клубен турнир хокейен в Европа е Шампионската лига. Победителят в континенталната купа получава право на участие в Шампионската лига следващия сезон. Краковия Краков е спечели миналата година и има място в Шампионската лига. Четири минути и 5 секунди до края на третината. Пас назад, насочен към Сахокия. Зоната имаше тук възможност за пас към свободен съотборник. Не видя този шанс. Яковлев пуска встрани. Сега добра комбинация. Мисля, беше на Вятърс. Намери обаче много добре шайбата. Вятърс задържа. Комбинира с гарда, който веднага връща. След това Яковлев чакаше, чарата не беше патена към него, последва удар от лявото крило и спасяване на Йоханесон. Точно 3 минути до края на първата третина. Един единствен гол отбелязва от Максим Туровски с асистенции на Яникс Бракс и Василий Титаренко.
втори гол в турнира и общо 4 точки по системата гол плюс пас за Максим Туровски. Като Бакса вече е с 5 асистенции. 5 точки Титаренко има 2 гола и 3 асистенции. Именно Титаренко сега стреля и още едно спасяване. Точно тук дали към двете врати в полза на Светкавицата. 8 на 4 вече, два пъти повече. Зантманс в полза Матинелата подаде към капитана Войцехивски. Той задържа. Яковлев чакаше, не получи. Сега обаче отново Войцехивски. Забави се и там уязвим за атака на тяло. Добра идея, отклоняването на шайбата обаче не беше точно, а и нямаше сила от него. Бракс. Рисков беше този пас на Бракса. Трима играчи на исландския шампион бяха по пътя на шайбата и сега логично един от тях я взе. Турски кара в зоната. Хафберг играе с нея между двама. Намери начин да продължи. И атака на Сейнсон, който няколко пъти вече демонстрира своята скорост. За зоната сега ще има наказание за удар с стик. И чисто предимство за викингите. 47,9 секунди до края на първата третина. Наказане от Сахокия. Се беше насочен към Сигурд Нарсон. Той е с най-лошия показател на плюс-минус от исландският шампион. Минус 7. Сигурд Нарсон е следващият наказан. Така че до края на третината най-вероятно ще играят 4 на 4, но остават 15,8 секунди. Балтазар Ялмарсон ще застане на булата срещу капитана на Светкавицата Войцехивски. Войцехивски спечели булата. Възможност да бъде отправен изстрел. Добра позиция беше взел Йоханесон. Замахна сякаш ще стреля със сила, но в крайна сметка прати шайбата леко по мантинелата и така приключва първата третина. Втората ще започне 4 на 4. До края на наказанието на Сахокия остават минута и 13 секунди, а до края на това на Зигурд Нарсон минута и 45 секунди. Ето го единствената гол в тази първа третина. Максим Туровски отбеляза този гол. 11 минута и 26 секунда с асистенция на Янис Бракс и Василий Титаренко. Ударите към двете врати. 9 на 5 в полза на естонския шампион. Стои паузата около 13 минути, след която ще се върнем за втората тема в зимния дует на спорта.
Жанзите, връщаме се в зимния дует на спорта за началото на втората третина от матча между Тарто Вялк и Скалата Фелака Акорери Викингар. Последен матч от група А на континенталната купа, 25-ти сезон. 1-0 е резултата за естонския шампион Тарто Вялк след гола отбелязан при числено предимство от Туровски, 11 минута и 26-та секунда. Асистенции на Бракс и Титаренко. По това време на пеката за наказани беше Халфберг. Само 7 секунди оставаха до края на неговото наказание. Първата третина, точните удари към двете врати са 9 на 5 за Светкавицата. Общо две наказания имаше срещу исландският шампион. Последното беше 15 секунди преди края. Зигро Нарсон видяхте. В момента той беше наказан за удар със стик. 32 секунди преди това наказание имаше и срещу Сахокия, пак за удар със стик, така че втората третина започва 4 на 4. Огромно предимство по отношение на булите за Тарто Вялк. 14 спечени от общо 15. Честно казвам, не си спомням подобно предимство, като капитана Войцехиски е взел 7 от 8. Единственият, който е спечелил була за другият отбор е Хейдър Йохансон с номер 6. 4 на 4, на повече свободно пространство, но след 48 секунди наказанието на Сахокия ще изтече. Засада избърза тук с влизането в зоната Гунар Арасон. Спечелена була от викингите. Шайбата беше пътена към Робърт Халфберг. Той задържа. Технично премина между двама. Продължава неговият рейд, но не успя да отправи удар. Сега шанс за контраигра. Добър извеждащ пас. Възможност. Пропуск обаче на Дмитрий Кузнецов. Кузнецов сега се опита да открадне шайбата. Много бързо се върна. Чисто предимство, но то ще бъде само още 20 секунди, докато изтече наказанието на Сигур Нарсон. Изстрел е добро позициониране на Йоханесон. Вече петима на петима. Тъй като това е 25-то юбилейно издание на континенталната купа. Не опитваме да се върнем в историята. Да си припомним някои от българските участия през годините. Първият сезон континентална купа е 1997-98. И тогава Славия участва на турнир в Румъния, който губи от Лъвовете от Йерусалим с 3 на 5, от Анкара Бюк Шехир с Анкара Бюк Шехир с 12 на 0 и губи от Меркурея Чук, румънският шампион, с 1 на 4. Славия завърша на трето място в групата. Има в следващите сезони случаи, когато повече от един отбор от страна участва в континенталната купа, и това се отнася и за българските представители. В историята на континенталната купа България е била представена от Славия 11 пъти, 4 пъти от Ирвис, по 3 пъти от ЦСКА и Левски, 2 пъти от Академика и сега вече от Националната спортна академия. И по-скоро Хокен клуб не сега, ако трябва да бъдем точни.
Във втория сезон участва и Академика, и Славия. Академика на Тули в Букурещ, където печели също хърватският Младо Загреб с 2 на 1. Губи от Стяла Букурещ 0 на 9 и от Истанбул Патен 3 на 5. Като Славия пак в Румъния. Продължава Макабия Мослот 5 на 1. Анкарабиък Сахир 8 на 1. Но губи от Меркуречук с 2 на 12. Завършва на второ място в групата. Първото домакинство на зимния дворец на турнир от континенталната купа е през септември 1999 година, третия сезон, като всъщност Левски София тогава е домакин на турнира и записва две победи срещу Гюмюш Патен Лер от Турция 8 на 0 и срещу Истанбул Патен пак турски отбор 11 на 5, но губи от Меркуречук 1 на 6. Изстрел Станил от вратата. Историята на континенталната купа. Сега внимание, много добър шанс имаше тук Туровски. Не се разбраха на добрият начин. Яковлев. Пати шайбата зад вратата. Отново липса на ориентация. Трима се събраха на едно място. Когато беше пътна на вратата, имаше опит за отклоняване, но неточен. Сега се получи удар от Кузнецов. Турски сменя посоката. Изстрел много високо. Изпрати шайбата Яковлев. Шанса за исландският отбор. Беше избита шайбата от стъка на Йохан Лейфсон. Много свободно пространство. 3-1 бяха. Още един шанс. Добре реагира обаче Бонча Броевич. Унър Рунърсон. Стреля сега на сблъсък. Няма нарушение на правилата. Зуб. 6 минути изминаха от началото на втората третина, без да бъдат отбелязани нови голове. Само едно попадение. Липсват и чисти голови ситуации. Сега добра комбинация. И удар към вратата. Отправен от Ейдър Кистбергарсон. В третия сезон на континенталната купа, когато Левски е домакин на турнира в зимния дуец, Славия гостува в Нови Тарк и губи от местният Подхвале с 0 на 12, от Енергия Литва с 0 на 19 и от Медвещак с 0 на 7. Второто домакинство в зимния дуец вече е на Славия и тогава участва изключително силният украински отбор Сокол Киев, който печели 19 на 0 срещу Славия. Има и доста убедителни победи за български отбори в историята на континенталната купа.
Тя се казва сгоми Измир 19 на 3 на турнира в Зимния дворец през септември 2014. Сега възможност, дали пропуск. Добра беше ситуацията за Дмитрий Кузнецов. Сам също вратаря, не успя да преодолее Йоханесон. Удар в близкият ъгъл, отправен от Енисон. Още един изстрел и пак добра нанесена бомч Буревич. Опет тръгва Туровски. Бакс. Какво започна тази атака? Идеята беше Дмитрий Кузнецов да насочи шайбата към вратата. В близката го не успя да го направи. Сега беше намерен за Хокия. Бакс. Добър диагонален пас към Сахокия. Сега ще има наказание за действието срещу Туровски. Арасон е наказан. Той има гол и две асистенции до сега в турнира. Един от най-активните като удари към противниковата врата. Луна Арасон с номер 28, преди този мач имаше 13, а Арасон втори заедно с Алейфсон с по 11, но исландският шампион сега в намален състав. Още минута и 30 секунди числено предимство. Удар към вратата. След това шайбата се отби и тръгна отново към вратара. Лявата кора отби Йоханесон и за негово щастие нямаше вечен противника в удобна позиция, който да добие. Зантманс и назад вратата. Зантманс стреля. Като получи обратно от Войцехиски. Войцехиски, Гзантманс. Изтегли шайбата стреля. Блокиран беше обаче неговият удар. Шайбата остава в зоната. Сега е патнен в ъгъла, където е Яковлев. Не беше удобен този пас към Титаренко, който пита Андрей Бонча Буревич. Йоханесон добре позициониран, бързо затисна шайбата. Девет минути и 36 секунди до края на втората третина. Още 4 секунди остава до края на наказанието на Арасон. Булата е пред вратата на исландския шампион.
Халберг изчисти по мотиналото, но цялото остана в зоната. Сега вече в пълен състав с викингите. Много опасна ситуация и това е втори гол за Тарто Вялк. Да, не успяха да реализират, когато имаха чисто предимство, но натиска продължи. И тук резултата вече е 2 на 0. Напълно закономерно победител в този турнир в зимния дворец през уикенда е хърватския шампион Сисек, имайки преди, че през април хърватския национален отбор до 18 години спечели дивизията, която домакин беше отново в зимния дворец, а съвсем наскоро Хърватия спечели своята група до 20 години. Минута и 48 секунда беше отбелязан гол от Олев Корк. 20 секунди след като изтече наказанието на Гунар Арасон. Асистенция при гола е записана на Ралфса Вятърс. Само двама останаха в един момент на леда от естонския шампион. Объркаха се при смяната в движение. Но това доведе до проблеми за вратаря Андрей Бонче Броевич. Великолепен диагонален пас. Ще доведе ли до нови проблеми за викингите? Опит за игра на тяло, но много по-здраво на кънките. Беше нападателят на Цъткавицата. Арасон пробива. Внимаваше Бонча Броевич. Тъй като мина зад голнината, игра с шайбата е в трапеца. Това е позволено именно в тази зона, зад вратата. Форма е като трапец. Но играча е от Акорейри. Това се опитва да изненада вратара на съперника, пращайки трябвате към него, разчитайки, че може да се стигне и до щастлив рикошет. Була пред на Бонч Броевич. Руският вратар на естонския шампион е на 22 години, родом от Санкт-Петербург. Висок 179 см. Ниски габарити за съвременните стандарти. Той играл в Латвия, в Швеция, в Дания. И това е първият му сезон за Тарто Вялк. 4-9-4. Също фигурира това съчетание от цифри в името на отбора. Той отговаря на месеца и годината, в която е създаден април 1994 година. Сблъсъка, при който шайбата остава притежание на исландския чемпион. Той ще има и чисто предимство след малко. Забавно наказание. Сега вече има спиране на играта и то ще бъде обявено. 6 минути и 15 секунди при края на втората третина. Викингите ще имат възможност да реализират чисто предимство. По този начин да намалят наполовина разликата, но
Но сега не са създали чак толкова много опасности пред противниковата врата. Никита Зантманс е наказан. В тази третина 6 на 5 са точните удари към двете врати. Отново в полза на Татро Бялк, след като от първата бяха 9 на 5. Вятърс беше потърсен тук. Той имаше сблъсък с вратара Йоханесон. Много технично Сенсон тази зоната след това задържа отправен изстрел. Номер 20 е Атли Сенсон. Номер 26 Сейн Сейнсон. Хейдър Йохансон спечели булата за викингите. Рунарсон пати шайбата към вратата тук. Се търсеше, това е изчерпив рикошет. Андри Сверисон опита това. Сверисон се върна в Акурейри за този сезон. Добре застана. Със тяло отправен още един изстрел. 48 секунди остават до края на наказанието срещу Зантманс. Никита Зантманс 25 години. Той е играл в два сезона в Съединените щати в отбори до 16 и до 18 години. Трипъл Ей. След което се връща в Латвия. Преминава през 5 различни отбора. Последните 3 сезона беше в Олимпа Рига. Първи сезон за Тарто Вялк. 34 секунди остават до края на наказанието. Естонският отбор стигна до була в зоната на съперника, независимо, че е в намален състав. Сега ще има наказание срещу Корейри Викингар. Може да изчакат обаче от Тарто Вялка, за да изтече наказанието на Зантманс. Сега мощно навлизат в зоната, загубиха обаче шайбата и спиране на играта, за да бъде обявено наказанието. Съответно ще има числено предимство. Тук доста нерви, излишни. Четири минути и 5 секунди до края на втората третина. Наказанието е срещу Йохан Лейфсон. Първо наказание за Лейфсон в турнира. Спечелена була. Не беше лош паса. Продължава напрежението пред вратата на викингите. Дълго време шайбата се задържа в тази неврологична зона, но нямаше и удар към Йоханесон. Сега обаче
Йоханесон беше под напрежение. Имаше възможност за Яковлев да добие. И още едно наказание. Явно има реплики от пейката на Тато Вялка, за да се стигне до тези жестове на Робърт Хафберг. Яковлев е наказан за 2 минути. На минута и 34 секунди, 4 на 4, освен ако няма още наказание, което изобщо не е изключено. Естонският чемпион отново спечели и булата. Няма с кой да комбинирам и назад вратата. Сега вече може да върне. Въпреки, че са 4 на 4, разигравата сякаш има чисто предимство за викингите. 2 минути и 54 секунди до края на третината. Сериозен сблъсък зад вратата на исландския шампион, при който пострада играч на Тарто Вялк. Чукна шайбата, за да я извади от зоната играча на Корейри. Добро действие, това беше Лунарсон. Опасна ситуация. Възможност още един удар. Две поредни спасявания на Йоханесон. Но тук вече нямаше какво да направи. Тарто Вялк повежда с 3 на 0. Две минути и 3 секунди преди края на втората третина. За хокия. Втори гол за него в турнира. Отбеляза един срещу НСА. До наказанието на Яковлев остават още да изтече, остават още 20 секунди. И въпреки, че са петима, исландците трябва отново да играят в своята зона. Сега бързо успяха да изнесат Рунарсон. Има възможност да стреля. Далече обаче от рамката на вратата, прати шайбата. Възможността за добиване търсеше се тук. Рикошет. Яковлев атакува
Ати Свенсон. И още един шанс за гол. Туровски, който гледа в първата третина, имаше вече няколко възможности да кара за втори път, но не успя. Секунди до края на втората третина. Първата имаше само един гол, отбелязан при числено предимство. Във втората още два за Тарто Вялк. 30 минута и 48 секунда и 37 минута и 57 секунда. Един гол от играчите от Акорей, един може да върне интригата, но няма много време до края на тази третина и не са ефективни, дори когато са в зоната на естонският шампион, не успяват добре да използват своите възможности. Сега удар от различно настояние и много неточен. Много неприятно беше това, което се случи. Янис Бак застреля и намери ръката на своя капитан Алексей Войцехиски. Сирената за края на втората третина и да при резултата 3 на 0. В първата единственото попадение, както вече стана дума, беше причислено предимство на Турновски с асистенции на Бракс и Титаренко. Във втората третина Олег Корк отбелязва с асистенция на Ралфа Вятърс. Малко повече наказания в тази втора третина и в нейния край естонският шампион успя да отбележи още един гол. Точните удари към двете врати в тази третина конкретно вече 10 на 9 предимство. Ето как се стигна до гола, добиване от страна на Олев Корк, след като Вятър стреля и след това попадението, което е на Отър Сахокия. 37 минути и 57 секунда. Предстои пауза от около 14 минути и се връщаме в зимния дует за третата третина от последният матч от континенталната купа.
Уважаеми зрители, връщаме се в зимния дует на спорта за последната третина от последният матч в група А на турнира за континенталната купа сезон 2022-23-25 в историята на този турнир, който в момента е вторият по сила клубен турнир в европейския хокей. 3-0 е резултата след две третини, като в първата имаше само едно попадение. Максим Туровски изведе естонския шампион Тарто Вялка напред, реализирайки чисто принцип, след наказанието срещу Роберта Хафберг за блъскане в мантиналата. Само 7 секунди оставаха до края на наказанието на Хафберг, когато беше отбелязан този гол с асистенции на Яникс Бракс и Василий Титаренко. На втората третина Олев Корк доби шайбата, след като имаше удар към вратата на Ралф Авиатес, който записа асистенция по този начин. 300 минути и 48 секунда. Резултата стана 2-0. Последваха наказания и за двата отбора. И приигра в намален състав Отър Сахокия. Отбеляза за 3-0. 2 минути и 3 секунди преди края на втората третина. Асистенция при това попадение записа Хари Кол. Доста убедителна преднина и на фона на това, което показаха като игра двата отбора, ще бъде трудна задачата на викингите от Акурейри да направят обрат. Все пак в хокея 3 гола може да бъдат наваксани за доста малко време. Има цяла третина пред себе си 23-кратните шампиони на Исландия. Лейфсон беше отдален на нарушение срещу него, така че ще има пауърплей за задържане. Към пейката за наказани отива Яковлев. Още в 39-та секунда наказание за естонския отбор. Наскоро са в зоната. Ще има ли сега и комбинация? Не беше лош опита да бъде намерен Сверисон след този пробив на Хафберг. Йоханесон на булата за викингите. Пръка шайбата назад, ще спечеля цени секунди, дори ще и опит за удар към вратата. Сега обаче бекхенд удар, спасяване на Бончо Броевич. Не спря да уваде шайбата и това създава ситуация 3-1. Арнасон много добре застана, все пак шайбата беше пратена към далечния тъгъл на вратата и там беше засечена, реализиран гол при игра в намален състав. Гол е на Хари Кол.
Хари Кол има вече 3 гола в турнира. Той записи асистенция при предишния гол. Вижте, тук първият опит за пас беше блокиран от Гунар Арасон, но след това жалбата беше пратена към Хари Кол и той отбеляза за 4-0. Асистенцията е на Ралф Вятърс. Лейсон. Става към вратата, но не точно. Още 21 секунди, чисто предимство. Арасон стреля блокиран удар от Титаренко. Арасон отново. Дигнал Арасон. Сега преди малко се шабата. Сега Стефансон. Тия Стефансон не го виждаме толкова често. Яковлев изтърпя наказанието си. Отбора му не само не допусна гол, но вкара, за да увеличи разликата на 4-0. Сега Титаренко. Умело пази шайбата. Титаренко е за трети път в състава на Тарто Вялк. Той играеше за този естонски отбор още период 2004-2009, отново от 2-1. И няма как да не бъде реализирана тази ситуация. 5-0 вече всякаква интрига. А този матч отпада след гола на Дмитрий Кузнецов. Зантманс и Войцехивски с асистенции при това попадение. Продължават шампионите на Естония да атакуват. Таренко има един сезон в Холандия, няколко матча и в по-ниша финландска лига. 4 пъти представя Естония на олимпийски квалификации с 12 точки в 15 матча. На световни първенства има 26 гола в 59 матча. Голмайстор номер 1 в естонската лига на няколко пъти с личен рекорд 46 гола в сезон 2006-2007. Тогава записва и 76 точки по системата гол плюс пас. Кузнецов, който кара последният гол, е на 23 години. Пред цялата си кариера играе в Естония. Участник на световни първенства на олимпийска квалификация. Близо 5 минути от началото на третата третина. Беше този пас удобен. Патен в кънките на Йохансон. Яковлев
откриваме смяна, след като сега да направи нещо повече в тази битка за шайбата на синята линия. Двата гола е отбелязани от Тарто Вялк само за минута и 37 секунди. Първият намален състав, вторият вече петима на петима. Златман се опитва да вземе шайбата, все пак тя остава отлежание на исландският отбор и удар на Халберг. Много активен днес е Роберт Халберг. Айсинки болта ще бъде пред Бонча Броевич. Направен беше изстрела от Олмур Йонсон. Но сега перфектен е вратарът на Тарто Бялк. Той е отразил 18 удара. В предишните два мача допусна 9 гола. Да изтегли шайбата Лейсон. Няколко опасни пробива, но всеки път малко не му достига. Сега категорично ще има наказание и малко прекали с тези непозволени действия. Свайн Сейнсон. Сенсон първо наказание в турнира. Шанс за Светкавицата да удари отново. Разчетано беше това действие. Пресечен пас от Рунарсон и възможност за контраигра. Рунарсон само между трима. Беше спрян според съдята. Всичко е в рамките на позволеното. Още 54 секунди, числено предимство.
ще има ново наказание. Задържа шайбата за хокея. За 27 секунди естонският шампион ще има числен предимство 5 на 3. Микелсон. Не, извинете, Йохансон. Хейдър Йохансон е наказан. Лош беше този пас. Двама зад вратата, но шайбата се удари в рамката и съответно стана възможно да спечели ценни секунди. Сега удар на защитника. Избрак се. Едното наказание изтече, така че остава пауерплей 5 на 4 за минута и 33 секунди. Споменах, че Тарто Вялко участва още във второто издание на континенталната купа. Тогава испанският шампион е в група в Нови Сад, където губи от Беркут Киев 1-9. Пече и също Войводина и Църна Зеда, съответно с 6-2 и 9-3, завършва на второ място в групата. И приключва своето участие. Беркут Киев е отбора, който продължава напред. Минути 34 секунди до края на този матч и до края на турнира. Българският шампион на днес сега завършва на четвъртото място с една точка заради загубата след наказателни удари срещу викингите от Акурейри. Но вчера стана дума, че историята на българските участия на континентална купа има само два случая, когато българският шампион печели своята група и двата са свързани с ЦСКА. Но и двата пъти отбора беше подсилен с доста сериозни хокеисти от Словакия, от Русия. Докато в случая няма специални чуждестранни попълнения за континенталната купа в отбора на НСА. Ръководството реши да заложи на хокеистите, които бяха в шампионския състав от миналия сезон. Сега удар към вратата и още един гол. Беше оставен, но разстрел, би казал, вратара Йоханесон. Реализирано число принство, само 15 секунди оставаха до края на наказанието на Хейдър Йохансон. И пак Кол получава поздравления. Ари Кол с вече два гола, една асистенция в матча. Направи впечатление, че особено вчера и днес тренерското ръководство на НСА даде шансове на много от младите хокеисти. Това е един безценен опит за тях. Първи на европейската клубна сцена. Томаш
Черепко, Чеперко, извинете, чешкият треньор, както и Станислав Кънчев, използваха всички, които бяха в състава за заявени за мачовете, като днес и Александър Александров беше включен, тъй като той не участва в първите два мача. И той е проведен през 2006 година, както и Богомил Диков, също защитник. Корк, Олев Корк асистира при гола на Кол. Корк имаше преди това попадение за 2-0. Бълът е спечена от викингите, но загуба на шайба и сега възможност отново за атака. Зантманс много технично изтегли шайбата, прокара между краката на вратара. Дали няма да има смяна, крайна сметка, доста му се насъбра на Йоханесон. 7-0. След грешката и този вече пробив, който направи Никита Зантманс. В 7 минути и 54 секунди до края. 7-0. Интригата изчезна още в началото на тази третина, когато беше отбелязан четвъртия гол. При второто си участие в континентална купа, Тарто Бялко завърши трети група в Краков, Полша, като спечели с 3-2 в овертайм срещу литовския Енергия. Загуби 3-9 от домакините Краковия и 0-8 от сериарка Караганда, Казахстан. И отново доста хаос по дефензивен план за викингите. В септември 2011 светкавицата участва отново на континентална купа на турнир в Анкара и победи Башкент и Адълзварен 11-2, но загуби след това от Whitecaps Турнхаут от Белгия 2-5, така че завърши на второ място в групата. Ели, исландският чемпион все пак да вкара един гол до края на този двобой. Че ли това остава единствено като въпрос, който създава някаква интрига. Миналата година Тарто Вялк спечели турнира в Вилнюса, група Б на континенталната купа, побеждавайки с 8-3 домакинът Хокен Пункс и с 6-1 именно сегашният си съперник. Така че това е втори матч в рамките на континентална купа между тези два отбора, но се очертава още една тежка загуба за викингите. Интересно е, че миналата година
А отново Туровски вкара първия гол, след това увеличи на 2 на 0, само за 2 минути и 24 секунди. Така завърши първата третина 2 на 0, след което във втората Лисбергса, който днес не играе, направи 3 на 0. Лейсон намали за Корейли Викингар 1 на 3. Лейсон е с номер 10. А в третата третина Тато Вялко отбеляза 3 гола. Докшин, Акимов и Шаповалов. Ето това са играчи, които в този сезон не са естонският отбор, поне не тук. Тогава на вратата беше Андрей Бунин, а иначе за викингите си пазеше Якоб Йоханесон. Имаше 43 удара към него, той направи 37 спасявания. Ново наказание. Той също Бракс. Чисто предимство за Акорейри Викингар. И сега ще има и избиване. Сверисон. Трудно беше спрян там. Какво е решението на сръбски съдия Стефан Пожар? Решението е, че няма гол. Преди малко имаше радост на пейката на исландския шампион и дори там мина Йохансон, приемайки поздравления, но гол няма. Има обаче нови наказания. Минути и 52 секунди до края на матча. Алексей Поповс беше наказан. Тук продължават нервните сблъсъци. Ето какво се случи. Да, Попов с действията си свали каската на Сверисон. Численото предимство ще бъде петима на трима. Ето отново ситуацията, удар към вратата, спасяване, след това опит за добиване, дори тръгна да празнува отбелязване на гол Сверисон и след това беше повален.
и му беше свалена каската, което е доста опасно, защото може да падне и да удари главата си в леда. За своите невъздържани действия в първия матч Попов беше наказан и пропусна втория двой, който беше всъщност също не сега. Янис Бакс беше наказан за удар с стик и 20 секунди по-късно още едно наказание за Алексей Попов за грубост. Има проблем обаче с електронното табло. Затова следва обяснение от страна на рефера Стефан Пожар за към двамата треньори. На таблото фигурира в момента само едно на второто наказание срещу Поповс. Попос имаше удар в главата на съперник във втората третина на матча срещу Сисък, за което беше изгонен до края на двобоя. Това беше матч, в който имаше общо 124 наказателни минути, 83 от тях за естонският отбор. Като в последната минута имаше и разбиване. Вятърс беше изгонен до края на матча от Тарто Вялк. Петима на трима. Наказанието продължава. Запазват вратата си от тази доста тежка ситуация. Сега обаче бяха 3 на 2 до Мантинелата. Логично викингите спечелиха тази битка и възможност за още един гол. Още един изстрел. Заложи тук на силата вместо на техниката Титаренко. Петима на трима, още 21 секунди и след това още 20 секунди, петима на четирима. Бързо влизане в зоната, но какво ще се случи после? Алберг изпълни своята задача. Първото наказание изтича. Пауерплея продължава, но петима на четирима. Пробитък Рунарсон отправи изстрел. Само 3 секунди до края на второто наказание. Нищо не успяха да постигнат викингите от Акорейри. Стефансон спечели булата. Бекенд удар, отправен от Зигурнарсон. Тарто Вялка вече е в пълен състав. 3 минути и 48 секунди до края на двобоя. Зимният дворец на спорта за 7-ми път домакин на група от континенталната купа.
Преволи се тук за шайбата. Успя да я пати към Ейнисон. Само 15 добро действие на Балтазар Ялмарсон преди малко, но отново не се стига до дори удар към вратата. Юнус Минск от Беларус, отбора, който най-много пъти е печелил континенталната купа три пъти. 2007, 2011 и 2018. Амбри Приота и чилийските Лъвове са два швейцарски отбора, които са печелили трофея по два пъти в първите пет сезона. Първият носител на континенталната купа е словашкият Кошице. 1998. Това е впечатление, че сред победителите в континенталната купа са изключително силни отбори в началото, когато това е най-силният турнир клубен в Европа. Слован Братислава, Лада Толяти, АК Барс Казан. Добре мина зад вратата, заходи, прави изстрел, който обаче не беше точен. Това направи Андри Микелсон. Карасон игра преди малко на тяло. И сега Йохансон има доста пространство пред себе си. Беше блокиран обаче. Активни в последните секунди. Доста енергия демонстрират. Спечелена була, удар към вратата. Беше блокиран. Хейдър Йохансон стреля. И сега ще има ново наказание. След пробива на Ингвар Йонсон. Номер 25. Но секундите до края са само 47. Йонсон паша шалата към вратата. И сега вече ще има спиране на играта и обявяване на наказанието. Олев Корк. Най-вероятно последно наказание в матча. 42,5 секунди до края. 7-0. Ще успее ли исландският чемпион все пак да вкара един гол? Наказанията продължават. Утмар Рунарсон каза за 2 минути, така може добро да завърши 4-4, освен ако в тези 30 секунди, които остават до средината, не се стигне до още едно нарушение на правилата. Да, ще има още едно. Не съм учуден, честно казвам, от това, защото Стефан Пожар в първият матч на НСА срещу исландският шампион
даде куп наказания. Най-вече също българския шампион. Сега Хайдър Йохансон е следващият наказан. А до края остават 10 секунди. Четирима на трима, числено предимство за светкавицата. Много възможно за изстрел. Отправя такъв и още един гол. 8 на 0. Светкавицата удари още един път. От булата шабата беше върната. Яковлев отправи този удар, след като получи шайбата от Алексей Поповс. Само за 32 секунди бяха дадени 3 наказания. И става дума в последната минута. 8 на 0 е крайният резултат с последен гол. Както стана дума на Анатолий Яковле с асистенция на Алексей Поповс при чисто предимство. Първата тетина 1 на 0, втората още две попадения за светкавицата, в третата 5. И така Тарто завършва на второ място. С гол разлика 22 на 10 и 6 точки. А Корели Викингар на трето място с 2 точки, гол разлика 8 на 19. На четвърто място НСА, една точка, гол разлика 14 на 27. Сисек от Хърватия първи с 9 точки, гол разлика 22 на 10. Ингвар Йонсон, определен за най-добър играч на матча за скаута Фелак Акурейри Викингхар. Хари Кол с две попадения днес. Той е награден от капитана на НСА, Светлин Стоев. А Никол е най-добрият играч на матча от отбора на Тарто Вялк. Сега ще чуем химна на Естония, в чест на победителя в този двубой. На 0 е крайният резултат. Ето го и класирането в група А. Началото на континенталната купа, сезон 22-23. Сисек е отбора, който продължава на път и ще участва след 3 седмици във втория етап от надпреварата. След загубата в първия ден Тарто Вялк от Сисек с 2 на 7, две убедителни победи за естонския чемпион, 12 на 3 срещу НСА и 8 на 0 срещу Акурейри Викингар. Виждате головете в този двубой, 5 от тях бяха в последната трета третина. С тези кадри приключват веките ни предавания от зимния дуел на спорта. Турнира от континенталната купа с участието на българския шампион НСА. Надявам се, че сте останали доволни от зрелището, което ви показахме.
една точка за българския шампион от загубата с наказателни удари от исландският Корей Викингар в първият матч, но все пак много ценни бяха тези матчове, които ще послужат за НСА в опита да защити титлата си през новия сезон в българското първенство. От мен Иван Чешанков, довиждане и до нови хокейни срещи.